всеки път е така. Колата гледайте. Буркат, вижда късал човек. Плажа в Бургас дойде до център. Да, няма вътре. Машинките ги искат да върва. Те искат да може да са кадри хората, че искат да са къпя, да? Те няма къде, те никой няма спре там. Кой ще ги вземе? Мишите са смечни. Ко? Мишите са смечни. Кому е бил? Това не се случва всеки ден. Но оня дъжд пак вижте. Да. Бъй тук направо и така. Те пък имат мерки, бе. И ако море. Черно море. Много е добре. Гейза. Ще изплувам, има изклони. Да, тапка е сухо, че то тук се събира само.